Здравейте, приятели! Казвам се Никола Ангелов и съм менеджер в агенция за недвижими имоти Явлена. Намираме се в един от нашите офиси в ЖК Тракия и днес за всички от вас, които се интересувате от промишлени имоти, ще ви покажа един такъв парцел, урегулиран поземлен имот в село Динг, само на 15 минути и 15 км северно от Пловдив. Хайде да тръгваме! В момента сме на 8 км от Динг и минаваме точно над автомагистрала Тракия, както може да видите от кадрите. Остават ни 10 минути до нашия парцел. Очаквайте да го видите. Вече сме и в самото село Динг. Между другото сме на пътя за Граф Игнатиево, който ни свързва с Карловско шосе, откъдето също може да излезнем към автомагистрала Тракия. Това е и нашият парцел с площ от 9106 квадратни метра. Неговото предназначение е за складова и производствена дейност. Разгъната застроена площ, която може да направите, е 10 927 квадратни метра, а височината, на която може да разположите вашето хале, склад и така нататък, е 12 метра. Водата минава по този път, а южно от парцела е и трафопоста на около 70-80 метра. Отдясно на нас в момента се строи комплекс от къщи, а отляво на нас вече са и индустриалните имоти, както може да видите тук халета, складове и бази. Така че имаме пълната предпоставка да изградите вашата бъдеща промишлена дейност тук в село Динг на 8 км, както казахме вече, от автомагистрала Тракия и на 5 км от Карловско шосе. Ако решите, може да ме потърсите. Телефонът ми е 0894 560 125. Чао, очаквам ви!